Здравейте на всички, аз съм Darkness BG. Това клипче го правя в 10 часа и нещо вечерта. Искам само да ви кажа, че вече имам 80 гледания. И съжалявам, че направих първи, втори, трети, четвърти епизод. Седно с четвърти го забравих, направих пети. И това съжалявам, иначе се радвам, че вече имам 80 гледания и 2 абоната. И да, просто така съобщавам. Благодаря на тези, които се абонираха за мене. Благодаря по-точно на Бам и на Бобо Драганов, нещо такова. Не знам точно как беше името, забравих. Сори, Бобо, ама забравих как ти беше името. И благодаря ви просто. И казвам, че не съм нарочно, не съм го направил нарочно, че съм пропуснал без към четвърти и съм направил пети. Просто не искам. И да, абонирайте се и за новия канал, който ще правя скоро. Вече ще снимам с Fraps. Ще опитам да имам интро и да, това ще бъде. И да. Виждане и лека нощ.